Така, това ще е малко по-различно видео от обикновено видеята, които правя. В днешното видео смятам да се поговоря за моите цели за 2026 година и да ви кажа честно 2025 година каква година беше за мен. Да започнем първо с 2025. За мен 2025 година беше доста силна година, така ако мога да кажа. В нея се случиха доста хубави неща и може би това е една от годините, в които най-много ме изградиха като човек. На първо място, нека да започнем от там. 2025 година аз открих моята страст и аз открих нещо, което изгарям да го правя, и това е именно фитнесът. Всъщност аз започнах фитнес 2024 август месец и така, като го погледнем, аз съм тренирал 5 месеца 24-та и повечето ми е 25-та година. Година и 5 месеца станаха вече, официално. И всъщност това е годината, в която наистина аз си казах, това е нещо, което наистина ме прави щастлив. И наистина, когато влагам моята енергия в фитнесът, чувствам много по-добре, защото фитнесът е начин на живот. Също съм доста доволен от моят фитнес прогрес и път, който изминах през тази година, защото за толкова кратко време аз наистина научих страшно много и честно да ви кажа, съм до някъде доволен от това, което съм постигнал до сега. Разбира се, пътят, който имам да извървя, за да постигна крайната си цел, е страшно дълъг, но нека да се фокусираме не толкова върху крайната цел, колкото докъм пътят, който ти трябва да извървиш, и трябва да се влюбиш в процеса, за да постигнеш крайната си цел. Защото, ако се замислим, постигаш крайната си цел, всичко свършва. Но когато се влюби в процесът на достигане на тази цел, всичко ще е много по-добре. Относно личния ми живот, навърших 18, вече съм много по-самостоятелен, и относно приятелство, тази година беше първата година, в която отидохме самостоятелно на почивка с моите приятели, за което съм много благодарен, както и на тази възможност, която ни беше дадена, така и на тях, че превърнаха тази почивка в незабравими моменти, в които ние имаме, може да си ги гледаме след време. Другото, което е нещо, заради което аз в момента говоря на тази камера, е именно факта, че аз започнах YouTube. Отдавна исках да започна с YouTube, но просто по едни или други причини ми се разминаха пътищата. Имах си комплексите, няма какво да ви лъжа. Няма такъв човек, който просто от първия път да е застанал пред камерата, всичко да си го направи както трябва и да не го е срам изобщо. Защото, повярвайте ми, първия път, в който отидох в фитнеса, сложих камерата, буквално насрах гащите. Но това е нещо нормално все пак. Няма как всичко да го можем и всичко е така да се случва. Но това е важно нещо, което трябва да преминеш, за да стигнеш до тук. Най-важното нещо е да си себе си. Много по-лошо е, когато се правиш на някой, който не си, защото рано или късно се разбира, че не си такъв човек. И много по-важно да си човекът, който действително си. Защото най-малкото на теб няма да ти тежи, че залъгваш хората, пък и не само. Реалната причина, поради която аз започнах YouTube, е, че исках да запечатам едни спомени. И за да мога, примерно след 5 години, да отворя YouTube, да се върна в миналото и да видя откъде съм започнал. Защото това е много ценно нещо. Мен не ме интересува, че примерно имам 90 абоната, да кажем. Мен не ме интересува, че имам 100 гледания на клиповете или 5 лайка. Това мен не ме интересува. Фактът, че аз съм застанал пред камерата и съм себе си, говоря това, което аз искам, и запечатвам моменти, които след време
ще се върна да прегледам, е много по-ценен. И това наистина е важното за мен. Относно 2026 година, аз имам няколко цели, които искам да постигна. И аз вярвам, че ще постигна. Добре, окей, ще започна така. Ще започна първо в фитнес сферата, целите. Първата ми цел е 2026 година да е без контузии. В фитнеса, без никакви такива здравословни проблеми и работи. Като цяло искам да сме живи и здрави, което е най-важното и без което няма как да постигна която и да е от другите си цели. В фитнесът искам да прогресирам още повече. Аз виждам, че има потенциал и че мога да се развивам доста в тази сфера. Тази година искам да подобря примерно рекорди на лежанка, клек и тем подобни. Тягата не мога да кажа със сигурност, защото имам лек проблем с кръста и колената от тягата и на този етап съм спрял. Искам да поработя още повече над физиката си. Просто искам да надграждам себе си и да ставам по-добра версия на себе си всеки ден. Което пак ви казвам, че ще постигна, защото когато аз искам нещо, го постигам. Второто нещо, което искам да постигна през 2026 година е прогрес в YouTube и вдигане на качеството на клиповете, защото според мен колкото по-качествен е клипът, толкова по-добре. И ако не сте забелязали, в момента съм с нов микрофон и то се чува, всъщност много по-добре. В следващото видео ще има апдейт относно още един апгрейд за канала, пък и не само. И там ще поговоря за микрофона, но да, вдигане на качеството и правя на още по-готини видеа. Последната ми цел е да намеря нова среда. Аз съм 12 клас и тази година завършвам. Рано или късно трябва да отида някъде другаде. Искам да отида в друг град, да преоткрия себе си, да излезна от зоната си на комфорт и да се установя и за в бъдеще да съм още по-самостоятелен и сериозен човек. Като цяло това е. Това са ми целите за 2026 година. Аз ще държа в течение всичко това, както казах. Всичко това нещо го правя единствено само заради себе си, и защото мен ме кефи. Най-важното е да гоните вашите мечти, което го правите с любов и наистина нямате търпение да го правите отново. Не правете нещо, което ще направи друг човек щастлив, защото на края на деня вие няма да сте този, който е щастлив. Не бъдете поданици на чуждите мечти, само за да ги направите щастливи другите хора. А бъдете себе си и правете това, което наистина ви кара да изгарате да го правите. Това, което наистина обичате да правите, и най-важното е, не трябва да ви пука какво мислят хората за вас. Винаги ще има хора, които не ви харесват, но важното е вие да продължите и да не им обръщате внимание, защото като се замислите, много пъти ми се е случвало, мен не че ми пука, винаги ще го има хейта. Случва ми се някой човек да ми каже, то е много лесно да снимаш еди какво си, защото всеки го може. Обикновено това са хората, които няма да го направят и всеки го казва, но никой не се замисля, че ти да отидеш в примерно мола и около теб да има хиляди души, да извадиш камерата и да снимаш докато ядеш примерно. Това в началото е много трудно, наистина. Пука ти какво мисли този за теб. Но идеята е, че на никого не му пука, правете това, което днес не обичате и не трябва да ви пука за хорското мнение. Пожелавам ви на всички тази година да сте живи и здрави най-вече. Постигайте мечтите си, бъдете себе си и всеки един ден, когато се събудите, искайте да бъдете по-добра версия на себе си. Това е.